Здравейте! Ето един фар от Tesla Model 3 Matrix, който е при нас поради дефект с дневна светлина, дневна и габаритна светлина, която светва за секунда и изгасва. Сега ще ви покажа симптома какъв е. Ето го. Буквално премигва и изгасва. Фара е ремонтиран еднократно някъде, без значение къде, но в последствие, поради наличие на конденс и така нататък, дневната светлина, по думите на клиента, е спряла. Ще установим причината за дефекта, ще отстраним дефекта и ще ви покажа как свети фара след ремонта. До скоро! Здравейте, приятели! Ето го завършения фар от Tesla Model 3 Matrix, който е с ремонтирана дневна светлина. В момента изпробваме фара. Функционален тест преди издаване на клиента. Ако помните симптома, габаритната и дневна светлина премигваше за секунда и изгасваше. Така че фара е завършен, готов за монтаж, с съответната гаранция за ремонта. Сега ще пробваме и дългите. Ето и дългите работят без проблем. Ако имате нужда от съдействие, ние сме на среща град Плевен, Галактика, Automotive LED. До скоро!